Хора, супер много се извинявам, че не качвах клипове от Зелено училище. Просто ни даваха телефоните в 7 часа вечерта и ни ги взимаха в 8. И заради това не качвах клипове, защото даже нямах и идеи. И нямах и време да ги кача. Но ви обещавам, че днеска, точно днес, ще кача 4 клипчета. Защото бях 4 дни на Зелено училище. 4 дни. И заради това днес ще кача 4 клипчета и в другите 4 дни ще кача по един клип. Не, извинявам се. В другите 4 дни няма да качвам клипове, защото съм на училище и майка ми дава телефоните само в петък, след като се приберем от училище, и в събота и в неделя. През почивните дни, да го кажа. Сега явно ще си кажете: Венци, то нали в понеделник не е почивен ден? Няма да ти даде телефона. Да, но тогава има празник. Нали са 3 дни от Великден. И за това пак не мога да кача клипче. Но наистина супер много се извинявам, че не качвах клипове. Обещах ви стримове да качвам, дневни рутини, каквото сетите. Но просто нямах време и нямах идеи. Там с новобранецът бяхме в една стая, чудихме се какви видеа да качваме, но имахме чувството, че ще ви бъдат скучни тия видеа и няма да са ви толкова забавни, и затова ги оставихме. И аз му викам: добре, и аз ще си качила, например, в един ден 4 клипчета, защото сме били 4 дни и 3 нощувки. Затова днес ви обещавам, че ще кача 4 клипчета. Сега не си казвате, че ще останат 3 видеа, защото това клипче сега не го броим просто. Така. Това беше просто за извиняване. Извинявам се. Ето. Моля ви, искам да се абонирате. Ето тук съм ви написал да се абонирате за канала, и другата